Тази вечер е време за купон, много игри, пълни с бон, пак с тебе ще се забавляваме. Готино маци, секси поведение, мача си в настроение, стение, настроение, ще се забавляваме. И ще играеме до зори, раз, два, два, три, купони до зори, четири, пет, шест, и купон до шест, и ти се весели, и за всичко забрави. Раз, два, два, три, купони до зори, четири, пет, шест, партита до шест, ти се весели, и за всичко забрави, забрави. О, на, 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 Започва се с игрането, започва се с веселието, и пак и ти и аз сме, пак тук купонясваме, забавляваме се и искаме да сме наред с тебе сега. Тук да, да се забавляваме. Раз, два, два, три, три купона започни, четири, пет, шест, партията до шест, и ти се весели, и за всичко забрави. И... О, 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 на, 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 о, раз, два, два, три, о, о, степ, сега, тук, забавляваме се, да. О, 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 на, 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 раз, два, два, три, о, о, четири, пет, шест, партията до нощест, партията до нощест, е, шест, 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 е, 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 партията до нощест, партията до нощест, е, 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 ти и аз, па сега сме на дансинга и се забавляваме, забавляваме, е, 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 ти и аз, па сега се забавляваме, е, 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 е. И сега откриваме ни всичко тук. Ей, се забавляваме на пук. Да с теб, да с теб, да с теб. Раз, два, два, три, три купони до зори, четири, пет, шест, парти да до нощес. Ти се весели и за всичко папак забрави. Раз, раз, два, три, три купони до зори, четири, пет, шест, и парти до нощес. Раз, раз, два, три, и купони до зори, четири, пет, шест. На, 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 раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, на, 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 раз, два, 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 три, купони до зори, четири, пет, шест, и купони до шест, раз, два, два, три, с тебе сме до зори, четири, пет, шест, ще се забавляваме до шест, до шест, до шест, до, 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 до шест, аз и ти, само аз ти. До нощ е!